за паралелен и 314 ампер часа. Ето я. Зарежда се от улицата с 10 ампера. Бавен заряд, защото е чисто нова, да стигне до старата е заводска. Тя пише, че е на 99 ампер часа, 100% напрежението на клетките и така. И 330 и 1 и 2. Тази е 329,30. За момента се държи добре. Скоро време ще ги затваряме. По-скоро долната. И отгоре ще стои старата 100 ампер часова.